Здравейте! В това видео ще ви представя пентозофосфатният път. Всъщност има два начина за разграждане на глюкозата. Единият начин се нарича гликолиза, представен е в ляво на дъската, и това е основният начин за получаване на енергия в клетките. А втория, така наречения алтернативен път за разграждане на глюкоза, представлява пентозофосфатният път. Той е представен по този начин на дъската. Всъщност, това е път, който не произвежда, нито използва енергия, а има други цели. Първата му цел е да се получи надфосфат H за клетката в първа и трета реакция, а втората цел е да се получат пентози в клетката. Къде се извършва пентозофосфатния път? В клетката той се извършва в цитозола, а по отношение на органите се извършва там, където има нужда от надфосфат H. А това е черен дроб, лактираща млечна жлеза, масна тъкан, стероидогенни тъкани и така нататък. Нека да започнем с реакциите на пентозофосфатният път. Той започва от глюкозо-6-фосфат, който чрез първата дехидрогеназна реакция с кофактор надфосфат се получава 6-фосфоглюконолактон. Това е първото производство на надфосфат H за клетката. Втората реакция се извършва от ензима лактоназа, вкарва се една молекула вода и се получава 6-фосфоглюконат. В третата реакция е втората дехидрогеназна, която с помощта на 6-фосфоглюконат дехидрогеназа и кофактор надфосфат се произвежда на второ място надфосфат H за клетката. Още нещо обаче има, което не забравяме, а това е, че тук се извършва първото декарбоксилиране. Тоест, от 6 въглеродни атома, както е в първите 3 съединения, за първи път ние получаваме съединение с 5 въглеродни атома под формата на риболозо-5-фосфат. Тоест, това е първата пентоза, която се получава в него. Подобна реакция на дехидрогениране и спонтанно декарбоксилиране има на още едно място. Това е в цикъла на Кребс, изоцитрат дехидрогеназната реакция, но там кофактора е над. Това е разликата. До тук, до получаването на риболозо-5-фосфат, приключихме така нареченият етап на окислителните реакции. Следва един етап на изомеразни реакции, които включват два ензима. Единият се нарича епимераза, който превръща риболозо-5-фосфата в ксилозо-5-фосфат, но за да разберете самият молекулен механизъм е необходимо да погледнете формулите, може да видите в учебника формулите на реакциите как се извършва точно. А с ензима изомераза риболозо-5-фосфата се превръща в рибозо-5-фосфат. Ето това е формата, която е необходима за производството на нуклеотиди и нуклеинови киселини, една от ролите на пентозофосфатния път. След като приключи този етап, започва един следващ етап на трансферазни реакции в пентозофосфатния път. Тези реакции включват два ензима, които се включват последователно. Единият е транскетолаза, който работи с кофактор тиамин пирофосфат, а вторият е трансалдолаза и после пак транскетолаза. Като в този трансфер става преместване първо на два въглеродни атоми от страна на транскетолазата. Тя пренася два въглеродни атома. Как става това? Взима два въглеродни атома от едната пентоза и ги закачва на другата пентоза, при което 5, като сложим два въглеродни атома, ще се получат общо 7 въглеродни атома. Това съединение с 7 се нарича седохептулозо-7-фосфат. След което от това съединение 5, като извадим двата въглеродни атома, ще се получи съединение с 3 въглеродни атома. Тоест, първата реакция се извършва чрез участие на два субстрата и два продукта. Тоест, 5 плюс 5 е равно на 7 плюс 3. Това е заради трансфера на двата въглеродни атома. Следва трансалдолаза. Този ензим пренася 3 въглеродни атома. Тоест, хващаме 3 от голямото съединение с 7 и ги качваме върху по-малкото съединение, което има 3.
Значи, 3 плюс 3 ще се получат 6 въглеродни атома. Това съединение с 6 се нарича фруктоза 6-фосфат. А това, 7, от него сме махнали 3, ще останат 4. 7 минус 3 прави 4. Така че от двата субстрата, седохептулозо 7 и глицералдехид 3-фосфат, получихме два продукта. Това са еритрозо 4 и фруктозо 6-фосфат. Така, сега, каква е съдбата на фруктозо 6? Ми той е част от гликолиза, така че той при всички положения ще отиде към гликолиза след това. След което остава още една трансферазна реакция с помощта на транскетолаза отново. Отново имаме два въглеродни атома, които се пренасят. Кофактор отново е тиамин пирофосфат. Като участва еритрозо 4-фосфата плюс ксилозо 5-фосфата. Това са двата субстрата на реакцията. При което от по-голямото съединение, което има 5, вадим 2 и получаваме 3. С 3 въглеродни атома е глицералдехид 3-фосфата, който е част от гликолиза. Или глюконеогенеза, зависи от посоката, която ще тръгне този метаболит. А това съединение еритрозо, като му сложим тези 2, 4 плюс 2 ще се получат 6 въглеродни атома, а това съединение се нарича фруктозо 6-фосфат, който също е част от гликолиза или глюконеогенеза, което зависи от нуждата на клетката в този момент. Ето това са реакциите на пентозофосфатният път. Сега, каква връзка прави пентозофосфатният път с други метаболитни пътища? Няколко пъти вече чухме за гликолиза. Това е единия вариант, т.е. чрез глицералдехид 3-фосфат, който се получава както в тази реакция, така и в последната реакция, той заминава също към гликолиза и второто съединение фруктозо 6-фосфат, който се получава в тази реакция и в тази реакция. Също част от гликолиза или глюконеогенеза. Това са двата пътя, които правят контакт с пентозофосфатния път. Но още нещо може да има, а това е получаването на глицералдехид 3-фосфата може да бъде превърнат в дихидроксиацетонфосфат, който само с една реакция може да се превърне в глицерол 3-фосфат и оттам това да е началото за формиране на триацилглицероли. Така че още един вариант има за контакт към триацилглицероли. По отношение на ролята, сега малко повече да говорим за целта, каква е на този пентозофосфатен път. Казах, че първата роля е получаването на надфосфат H за клетката. Да, това е централният, главният, основен механизъм да се произвежда надфосфат H. Има още два начина обаче за някои клетки. Това е, например, малик ензима. Малик ензима превръща малата в пироват, точно в тази посока, от малат към пироват. Работи с надфосфат, т.е. получава се надфосфат H. И още една реакция, това е изоцитрат, дехидрогеназната реакция, която се извършва в цитозола. И там също този изоензим работи с надфосфат, за разлика от митохондриалния, който работи с над. Това са начините да се получава. За какво се използва надфосфат H? Сега ще обърна, за да видите всичките реакции, в които участва пентозофосфатния път. С помощта на надфосфат H се извършват ето всичките тези реакции. Първо, синтезни процеси. Ние знаем, че синтезните процеси са анаболитни, следователно те са редукционни. Следователно участват ензими, наречени редуктази. Следователно е нужен надфосфат H. Синтеза на мастни киселини, синтеза на холестерол, всички те изискват да има надфосфат H като кофактор на редуктазите. Второ, скъсените електрон-пренасещи вериги. Те са два вида, или за хидроксилиране, специфично или неспецифично, или за десатурация на мастни киселини. Така че всички органи, в които се извършват тези процеси, ще бъдат с много добре представен пентозофосфатен път. Глутатион редуктазата. Това е схемата, в която се вижда участието на надфосфат H като кофактор на ензима глутатион редуктаза. Като благодарение на него се възстановява редуцираната форма на глутатиона. Тоест,
Глутатиона от окислена форма се превръща в редуцирана форма. Защо? Защото е необходим за обезвреждането на водородния пероксид. Особено много в еритроцитите всичките тези реакции се извършват, където глутатион пероксидазата обезврежда и го превръща в вода. Но, за да работи този ензим, на нас ни трябва първо глутатион, който е неговия кофактор, и второ надфосфат H, който да възстанови този кофактор. Така че, в еритроцитите, ако има реакция, ако има дефицит на който и да ензим от пентозофосфатния път, това няма да може да бъде получено и да се извършат всичките тези реакции. Но да довършим до края, използването на надфосфат H е също и като кофактор на глутамат дехидрогеназната реакция, но в посока от алфа-кетоглутарат към глутамат. И още една реакция използва, това е азотен оксид синтазата, и там също се използва. Аз ще върна отново реакциите, защото сега ще стане въпрос вече за ензимните дефицити. Винаги, когато има ензимен дефект, трябва да се съобщава и да се знае. Всъщност, пентозофосфатния път има един ензим, който показва доста широко разпространено е като заболяване, показва дефицит, а това е ензима глюкозо-6-фосфат дехидрогеназа. Ако този ензим е дефектен, това заболяване се нарича глюкозо-6-фосфат дехидрогеназен дефицит и може да бъде провокирано от прием на някои лекарства, също така и една храна, която се нарича бакла. На английски това е фава бин. И всъщност, ако се провокира от хранене с бакла, заболяването се нарича фавизъм. С какво се изразява? Първо, това е заболяване, което наистина е широко разпространено, но не е задължително да бъде изявено от самото начало, ако ти не си пил тези лекарства или ако ти не си ял бакла. То се изявява тогава, когато има провокация от тези лекарства, защото те увеличават, както и баклата, количеството на водородния пероксид в еритроцитите, на токсични глюкозиди в еритроцитите, и тогава целият този път е необходим, за да произведе надфосфат H за глутатион редуктазната реакция. Така че изявата е хемолиза на еритроцитите и оттам хемолитична анемия може да се развие. Всъщност това заболяване дава пример за така наречените фармакогенетични дефекти, т.е. носейки този ген, който е дефектен за този ензим, хората не могат да приемат съответните лекарства. По отношение на регулацията. Регулацията е алостерична. Основните регулаторни ензими са двете дехидрогенази и те се регулират от съотношението между надфосфат и надфосфат H. Т.е. ако е много надфосфат H, и в първата и във втората, той ще потисне пентозофосфатния път, защото се явява продукт. Това беше всичко за пентозофосфатния път.